Скъпи земляци, щастлива съм да ви поздравя с настъпването на новата 1987 година. Щастлива и сплашена. Ще успея ли с малкото си умение да говоря, да изразя всичките си чувства, цялата си обич към вас, наши братя и сестри, скътали в сърцата си частица от родината. Разпръснати по всички краища на планетата, но запазили в себе си любовта към всичко, що е българско. Кой по-добре от нас, спортистите, доброволните скитници, тръгнали да разнасят спортната слава на милата ни татковина, може да разбере носталгията ви по нещо така близко, наречено България? Кой от нас не е плакал, гледайки как се издига родния трибагреник, отразил белотата на цъфналите градини, цвета на тучните ливади и кръвта на ботевите четници? Кой от нас не е потръпвал от чувството на гордост, когато хиляди хора от всички националности стават на крака, за да изслушат химна на нашата родина, да се преклонят пред спортните успехи на нейните чеда? И ето сега искам да ви благодаря за сълзите на обич и мъка, които често виждам в очите ви, за желанието да ни помогнете, за добрите помисли. Макар и на пръв поглед изгубени сред множеството, ние ви чувстваме до себе си, като малка частица от нашия народ. Вие ни давате от силата и волята си за победа. Давате ни от онези живителни сокове, влели се в кръвта ви при първото докосване на всяка тревичка, дръвче или цветче, поникнали народна земя и останали завинаги у вас. Когато през 1983 година един френски журналист по повод победата на българските гимнастички в Страсбург писа: България, това е съвършенството в този спорт, той не знаеше колко близо е бил до една по-голяма истина. За нас, за вас, за всичките и чеда, близо или далеч от нея, тя е съвършенство. Нашата мила майка България. И нека където и да се намираме, никога не забравяме, че на майката всички чеда са еднакво мили, защото с еднаква любов ги е заченала и с еднаква болка откъснала от себе си. Нека и честита новата 1987 година, мирна и плодородна за вас, за нас, за хората от цял свят.